радост. Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 119-ти псалм, стихове от 137 до 144. Праведен си Ти, Господи, прави си и Твоите отсъждания. Постановил си свидетелствата си с правда и превъзходна вярност. Моята ревност ме изяде, защото противниците ми забравиха Твоите думи. Твоето слово е добре прочистено, затова слугата Ти го обича. Скромен съм и презрян, обаче не забравям Твоите наредби. Твоята правда е вечна правда и законът Ти е истина. Неволи и утеснение ме намериха, обаче Твоите заповеди са моя наслада. Твоите свидетелства са праведни довека, вразуми ме и ще живея. Амин. Нека чуем и отказ от второто послание на апостол Павел към Коринтините, 12 глава от 1 до 10 стих. Принуден съм да се хваля, макар и да не е от полза, но сега ще дойда до видение и откровение в Господа. Познавам един човек в Христос, който преди 14 години в тяло ли не знае, вън от тялото ли не знае, Бог знае, бе занесен до третото небе. И такъв човек познавам в тялото ли, без тялото ли не знае, Бог знае, който беше занесен в рая и чу неизразими думи, които на човек не е позволено да изговори. С такъв човек ще се похваля, а със себе си няма да се похваля, освен с немощите си, защото даже ако поискам да се похваля за други неща, няма да бъда безумен, понеже ще говоря истината, но се въздържам да не би някой да помисли за мен повече от това, което вижда, че съм или каквото чува от мен. А за да не се превъзнасям поради твърде многото откровение, даде ми се тръм в плътта, пратеник от Сатана да ме мъчи, за да не се превъзнасям. Затова три пъти се молих на Господа да се отмахне от мен, а Той ми каза, доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И така с преголяма радост по-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мен Христовата сила. Затова намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишения, в гонения, в притеснения за Христос, защото когато съм немощен, тогава съм силен. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство за днешния ден. Петък, 20 август. Когато влязах в 800 годишната катедрала в Ирландия, бях поразена от красотата на стъклописите. Накъдето и да се обърнах, имаше изображение на сцени от живота на Исус. Вниманието ми привлече един от прозорците близо до входа. Картината изобразяваше хора, които бяха насядали около Исус и го слушаха. Когато се приближих, не можех да скрия удивлението си от деталната картина, съставена от хиляди разноцветни парчета стъкло. Всяка фигура беше различна. В същото време всеки от седящите очакваше една и съща надежда, мир и радост от познаването на Спасителя. Понякога се чувстваме, сякаш живота ни е разбит на милиони парчета, заради смъртта на близък човек, болест или лош избор. Мислим, че няма надежда да съберем парчетата отново. Исус обаче може да го стори и да създаде нещо красиво, като онези невероятни картини от стъклото. Както ни напомня днешния библейски стих, ние сме сътворени от Бога. Нека не губим вяра, че Бог вижда пълната картина и знае как всеки от нас може да живее така, че да го прославя. Боже, благодарим Ти за безкрайната Ти любов и за това, че ни срещаш, когато животът ни е разбит. Продължавай да ни правиш част от красивата картина, която те прославя. Амин. А мисълта за деня е, Бог може да излекува разбитото ми сърце и да ми даде надежда. Нека да се помолим. Милостиви Господи, дори тогава, когато сме изгубили надежда, дори тогава, когато усещаме, че живота ни е разбит на хиляди парчета, когато не е възможно да ги съберем в едно, тогава Ти си близо до нас и ни даваш надежда. Не ни позволявай да се отчаиваме. Независимо от всички трудности, през които преминаваме, Ти си този, който може да събере в едно нашия живот, да го преобрази и да ни дари пълнотата на живота. Затова се оставяме и в този ден в Твоите ръце и Те молим Твоята благодат да върши своето чудесно дело в нас. Благослови ни, бъди с нас, закриляй ни от всяко зло и ни давай сила да продължаваме да Ти служим. В името на нашия Господ и Спасител Исус Христос се молим. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.